Имам една правоъгълна призма. Дадени са ни два от трите размера. Ширината е равна на 2, дължината е равна на 3. А височината ето тук ще означим с х. В това видео ще търсим как обемът на тази правоъгълна призма се променя, като променяме височината й. Да направим една табличка тук. Ето така. Чертаем табличката. Това ще е височината, а това ще е обемът v. Да кажем, че височината е 5. Колко ще е обемът тогава? Спри видеото и вижда ли можеш да го намериш. Обемът ще е равен на широчината по дължината на основата по височината. Или да кажем лицето на този правоъгълник. Широчината по дължината, която е 6 по височината, това ще е 2 по 3 по 5, 2 по 3 по 5 е равно на 6 по 5 или общо 30 кубични единици. Просто някакви единици. Единици на трета степен. Добре да помислим сега какво ще стане, ако увеличим височината двойно. Какво ще стане с обема? Ако удвоим височината, тя ще стане 10. Колко ще е обемът? Спри видеото и виж. В този случай пак ще имаме 2 по 3, 2 по 3. По новата височина. По 10. 6 по 10 е 60. Удвоихме височината. Или ако удвоим който и да е размер и удвояваме и обема. Да видим дали това е вярно. Да я удвоим пак. Какво става ако височината е 20? Обемът ще е равен на 2 по 3 по 20. Да, 2 по 3 по 20. Е равно на 6 по 20, а това е 120. Да, ако удвоиш единият от размерите, в този случай височината, това удвоява обема. Да го погледнем по различен начин. Ако намалиш два пъти един от размерите, това ще намали обема два пъти. Намалява се от 120 на 60. И тук има нещо интересно. Какво ще стане, ако удвоим два от размерите? Два от размерите. Да кажем. Ще ги начертая набързо. Ето този случай, когато имаме 2 по 3 и височина 5. Знаем, че обемът е 30 кубични единици. Нека сега да удвоим два от размерите. Това да бъде 10, а това 4. Ще изглежда ето така. Това ще е 4. Това си остава 3. Височината ще е 10. Ще изглежда ето така. Височината е 10. Не е в точен мащаб, но добиваш представа, нали? Височината е 10. Колко ще е обемът? Спре видеото и виж дали можеш да го намериш. 4 по 3 е 12, по 10 е 120. Обърни внимание, че когато удвоихме два от размерите, всъщност увеличихме обема 4 пъти. Спре видеото и помисли, защо стана така. Ако удвоиш един размер, удвояваш обема а ние удвоихме един размер и после още един размер. Два пъти по две. А какво ще стане, ако удвоим и трите размера? Колко пъти ще се увеличи обемът? Спре видеото и се опитай да го решиш самостоятелно. По принцип, ако удвоиш и трите размера, как ще се промени обемът? Или ако намалиш на половина и трите размера, как ще се промени обемът?